На 26 април 1926 година театър Ла Скала се готви за премиерата на Турандот. До артистите достига новината, че на представлението се кани да присъства Мусолини, което означава, че спектакълът трябва да започне с изпълнение на фашисткият химн. Артуро Тосканини, най-виртуозният италиански диригент на 20 век, близък приятел на Пучини, заявява, че ако Дуче Мусолини пристъпи прага на театъра, той няма да дирижира Турандот. През пролета на 26-та година в Италия вече окончателно се е установил фашисткият режим. С демокрацията е приключено, възстановено е смъртното наказание за престъпление срещу държавата на Овра, италианският вариант на гестапо. Арестите без съд и следствие са практика. Няколко години по-късно, за подобен отказ да изпълни фашисткият химн, Тосканини е принуден да емигрира. Но през 1926-та Мусолини се оказва принуден да се откаже от посещението си в театъра. Така, с достоен за възхищение жест на противопоставяне на диктатурата, започва сценичният живот на тази велика, последна за Пучини опера. Почивка и пак ще направим едно последно стакато. Тази вечер ще представим представлението Турандот. Това е моят мини офис, така да го наречем, работен. Това е там-тамът, това е китайският гонг, които вземат централна роля в операта. Както знаем, това са типични азиатски инструменти, които се използват в техните церемонии, най-вече в, за всеки един обред, който те извършват и се отправят към възвишеното чрез тях. Понеже, за съжаление, в България нямаме целият набор от гонгове, с които се изпълнява операта, разполагаме с този набор и с помощта на различни палки се опитвам да пресъздам различни звуци и тембри, за да може да се получи това, което авторът е написал. Според размера зависи от това какъв ще бъде звука. Там-тамът, който с тази палка звучи по този начин, а с една по-малка може да чуете различни. Същото е и при гонгът. На различните места може да звучи. В навечерието на Коледа, на 22 декември 1858 година, под небето на Тоскана, в малкото градче Лука се ражда Джакомо Пучини. Последният голям мелодист на италианската опера носи имената на забележителната династия, доминирала музикалния живот в Лука близо век и половина. Джакомо Антонио Доменико Микеле Секондо Мария. Джакомо II бил кръстен още на следващия ден след раждането си по настояване на бащата, защото животът на новороденото бил в опасност. Джакомо, Антонио, Доменико, Микеле са неговите предци. Към тях баща му Микеле добавя и името Мария за късмет. Изразител на най-доброто в семейната традиция, Пучини започва музикалното си образование в Академия Лука, където преподават именитите му родственици. Един от тях дори го обявява за мързелив и неблагонадежден. Въпреки, че още 6 годишен малкият Джакомо свири на орган, малко по-късно вече композира и органист в местната катедрала. Повратен момент в биографията му е посещението на представление на Аида, дирижирано от самия маестро Верди. Според част от биографите му, младият Пучини извървял пеша близо 30 км от Лука до Пиза, за да гледа Аида. Това представление
и величествената красота на Вердиевата музика изиграват съдбоносна роля за посвещаването на почини в оперното творчество. Една сурова такава сила, първичност има в Турандот. Една агресия, едно, ако щете, по някакъв начин зло, някаква суровост и много красота като контрапункт. Това е една огромна така симфонична опера за мен. Тя върви на много дълги мащаби, ако се сравни с други починеви опери. Тя е различна. Турандот е заглавие, което лично мен ме вълнува с своя хаос, който присъства в всичко онова, което е като чели в музикалната драматургия. Ако Турандот преди 10 години е имал едно значение, един смисъл и тогава темата е била на заблудения мъж, който търси идеалната жена, днес в контекста пак на международната геополитика, защо не, една поднебесна империя, каквато е разрушената китайска империя на принцеса Турандот, може да стане поле за изключително много послание и смисъл, когато всичко се е разрушило и хаоса царува и се управлява от едни клонирани пинг-панг-понг министрите на хаоса, които стават 3, 6, 9, 12, размножават се, нямат предел и манипулират мислене и фикс идеи най-вече. Тогава трябва силата и волята да се намери обратния, контрата, знак, чрез който да подредиш именно този поднебесен хаос. Последната и явно той съвсем в друга вече сфера е тръгнал да търси музиката. Много различна и от всяка друга опера, независимо коя. И изисква и друго отношение към самото дирижиране. Аз имам чувство, дирижирам симфония, когато дирижирам Турандот. За мен е един от най-гениалните. Аз, ако ме питате, аз имам предпочитание към Пучини, отколкото към Верди, въпреки че Верди също обожавам, но моят композитор е Пучини. Мисълта за създаването на Турандот обсебва съзнанието на Пучини през ноември 1919. Той взема живо участие в разработката на либретото, подсказва конкретни сценични ситуации и драматургични ходове на своите либретисти Адами и Симони. През април 1921 година започва работа върху музиката. Вероятно със съзнанието, че това ще бъде последната му опера. Той много бърза, но въпреки това работата продължава няколко години. През 1924 година либретистите все още нямат финал на последното действие. Аз като правих точно Турандот в Италия преди много години, теорията, разбира се, не е доказана, е малко, може би, така измислена, но този режисьор, с който работих, това нещо ни обясни. Фактически Калъв, това е самия Пучини. Жестоката принцеса Турандот е неговата не съпруга, а жена, с която той няма брак, но е живял дълги години. И тя прави така едно момиче, което е прислужница, която е, може би,
била любовница, но никой не казва, че е случило това нещо, на почини, тя прави така, тя се самоубие и това е в действителност в живота на почини. Заради което те я съдят. В действителност тя е подсъдима заради това, че е принудила тази девойка да се самоубие. И заради голямото влияние на почини като композитор не я осъждат. Та, това е Лил, е това момиче. И той не случайно пише най-нежната, най-красива музика за Лил. Скандалът с камериерката Дория Манфреди е известен на биографите му, както и фактът, че Елвира е осъдена за клевета. Елвира става законна съпруга на почини едва 20 години, след като двамата вече живеят заедно в къщата им в Торе дел Лаго. В началото на новото столетие почини вече е утвърден композитор. Произведенията му Манон Леско, Бохеми, Бътерфлай и Тоска се изпълняват по всички големи музикални сцени в света. На автора често се налага да пътува, да отсъства от дома и от живота на Елвира, което е повод за нейната изпепеляваща ревност. Биографите му не пропускат да отбележат и това, че той наистина обича хубавите жени, виното, пурите, хубавата храна. Модерен и темпераментен човек развива истинска пристрастеност към едно от изобретенията на новото време – автомобила. Личната му колекция наброява 15 автомобила от различни марки. Живее на бързи обороти, пътува непрекъснато, спи много кратко. Вероятно всичко това косвено предпоставя тежката диагноза, която лекарите му поставят, докато работи върху Турандот. Почини заболява от рак на гърлото. От трагедията с самоубилата си камериерка по вина на съпругата му са минали близо 15 години, но Почини така и не успява да се съвземе напълно. Повечето изследователи на творчеството му се съгласяват, че зад образа на демоничната Турандот наднича сянката на Елвира, а трогателният образ на Лил, която се е самоубила в името на любовта си, е начинът Почини да се справи с мисълта за трагедията. И само либретистите му знаят какво означава да се работи с него. Безкрайни преработки по пътя към идеалното либрето. За Бога, направи го по-скоро, по-бързо. Толкова искам да получа цялата работа в завършен вид. Стегната, обмислена, обработена. Вече предвкусвам прелестта на стиховете, характерите и главното, чувствам светлия и вълнуващ хуманизъм на тази история, пълна с поезия и особен аромат. Това пише в писмо до либретистите си нетърпеливият Почини и само няколко дни по-късно добавя. По-малко литературщини. Макар стиховете да са хубави, майсторски написани, но ти знаеш, че в лириката трябва повече синтетизъм, отколкото в прозата. Ерго, трябва да се отстрани всичко излишно, ненужно, да се почисти, а отделните сцени да станат по-пластични и изразителни. Ако не са били тези големи либретисти, никога нямало да има такива големи опери. Защото винаги съм го казвал, за мен моето мислене за пеенето не е пеенето, не е вокализирането, а е рецитацията на текста. Защото ти като излезеш на сцената, ти разказваш една история, не разказваш вокали. Ти използваш думите, които големите те са ги написали, вокално, разбира се, но да кажеш правилно, да внушиш на публиката и на всеки по-отделно от публиката това, което трябва да стигне до него. Какво измъчва Почини по време на работата върху Турандот? Спънките в работата по либретото? Да, но не само. Ето отказ от писмото му до Симони от 1 май 1922 година. Измъчвам се, защото ми се струва, че ти си загубил вяра в мен. Считаш, че усилията ми са напразни? Може да се окаже, че е така.
като че ли сега публиката не проявява интерес към нова музика, в която всичко е на мястото си. Тя предпочита музика алогична, лишена от смисъл. Сега не се пише мелодия, а ако се пише, тя е вулгарна. Вярват в господството на симфонизма. Аз считам това за края на оперния театър. В Италия преди се пееше. Сега вече не се пее. Удари, дисониращи акорди, фалшива експресия, прозрачност, безцветност. В Турандот централно място взема трите удара на гонга, с които Калъф оповестява, че ще се бори за любовта за принцеса Турандот и ще е готов да отговаря на трите гатанки, които тя задава. И те затова взема централно място в операта. Другите моменти са при масовите сцени, понеже са специфични и са традиционни за азиатската култура, почини ги използват да създаде средата, да. Визуалното в операта е от изключителна важност, не само заради мащабите, в които се правят оперните декори, а именно пак в тази своя семантика, семиотика, знаковост на елементите на декора. Например, в Турандот има два моста, в които Калаф и Турандот непрекъснато се разминават и не могат да се съберат. Има тези кръгове, които, когато са разрушени, формират точно усещането за дисбаланс, за нарушена хармония. Китайската символика в случая няма как да не присъства или цялата философия на изтока с Ин и Ян. Декора преди всичко трябва да ти създаде вярната среда, в която да се разиграят сюжета по начин, по който да се приеме първо през очите, защото очите са първосигнални, те виждат и веднага налагат послания и мисли в интерпретацията на зрителя, който гледа. Очевидно е разбирал, че създава последното си произведение. Мисълта, че няма да му стигне времето да довърши операта, е била съкрушителна. Често изпада в напрегнати отношения с либретистите, на които пише писма с въпроса дали Турандот някога ще бъде завършена. Всичко това по никакъв начин не се долавя в създадената от композитора музика. Тя не само не подсказва, че създателят и гасне. Напротив, в хармониите и оркестрацията си, Турандот е по-смел от всичко писано от него до този момент. Последната опера демонстрира ново ниво на владеене на хоровите ефекти, наситена е с повече драматична сила от всичко написано от Пучини за последните 20 години. Това е големият барабан. Чрез тези инструменти с кожите се засилва драматургията в произведенията и се обрисуват по-тъмните герои, като изобразяването на злите сили, на демоните, защото звука е по-плътен, по-нисък, по-тембрист. Това последно започини бягство от света на Запада и обръщане към екзотиката е омагьосващо. За символичното пътешествие той се подготвя много детайлно, подбирайки заедно с китайските и сиамски аромати голямо количество съвременни ритмически и темброви хармонични формули. Китайското начало в тази музика звучи като комплекс от изразни средства, пентатонически звукоред, характерни ходове с повторение на звуци, симетрични картини, кратки мотиви, остри съзвучия и тембри, камбанки, ксилофон, китайски гонг, особено специфичен с чупливия си звук оркестър в сцените с пинг-панг-понг.
А загадките на принцесата са драматургичен център на операта, отговорите на Калаф са матрица на сърдечното чувство. Надежда, кръвта на сърцето, огън и лед. Демонстрира пределна чувственост и дълбоко проникновено разбиране на чуждата култура. Искаше ми се да бъде човечно. Когато сърцето говори, все едно дали това става в Китай, Холандия или където и да било, чувството винаги е едно. Човешките стремления еднакви. Пея тази роля вече от 10 години. Една от моите любими роли, но и доста трудна. Аз тръгнах към този репертуар достатъчно подготвен, след доста други роли. Тук вече любовта има други измерения и те са именно да могат да бъдат наместени тези пластове на разрушеното и да се съгради наново, да махнеш, както Калаф в тази постановка, да махне илюзиите, да махне фикс идеята, да махне егото, което го е водило в битката да спечели сърцето на Турандот и да направи от това голямата тема и темата, в която че всеки хаос може да бъде подреден с ключа, който ти откриваш сам. Аз не бих казал, че съм спинтов тенор. Аз съм... Според мен ти е малко драматичен спинтов, слага гласа в едни рамки, което на мен не ми харесва. Според мен е по-добре да си каже пееш тенор. Също мога да го кажа за един голям инструменталист, защото той чрез звука на инструмента си, таланта си, фразировката и всичко също е проводник на Бог. Nessun dorma, арията на Калаф, е една от най-известните арии в теноровия репертуар. Нека никой не спи е посланието на арията Завет, изпълнявана от всички световни тенори. Мелодията на Nessun dorma е поразително красива, позната дори за публиката, която не подозира, че това е ария на Калаф или пък от операта Турандот. С нея е свързано световното първенство по футбол през 1991 година. Именно заради футбола Nessun dorma се изкачва до второто място на британския Singles Chart. Това е най-високата позиция, до която е достигало произведение на класическата музика в света на поп-културата. Това е последното написано от Пучини. Финалът, в който целувката на Калаф разтопява ледовете в сърцето на Турандот, а Калаф сам разкрива името си и предлага на принцесата живота си, е написан от неговия приятел Франко Алфано по записките, оставени от Пучини. Когато Турандот се обръща към тълпата, тя възкликва: «Научих името ти. Твоето име е любов». Струва ми се, че поработих не зле, но може и да греша. При тези завъртания, които днес се практикуват по тежкия път на звуковете и дисхармонията, където чувството
Същото онова чувство, което дарява радост и сълзи, го няма. Или от него се бяга надалече. В тази опера вложих душата си. Да видим доколко чувствата ми са съзвучни с тези на публиката. Това са думи от писмо на Пучини до неговите либретисти на финала от работата върху Турандот. Думи на велик художник, хуманист, чиято музика с утвърждаваната висша човечност, добро и красота на човешката душа естетически и нравствено са безценни. Това за мен и в днешно време е тема, която си заслужава да бъде крещяна, защото когато се манипулира този хаос, изисква изключителна сила, воля, категоричност в преследвайки целта си, за да победиш хаоса и да намериш твоето име любов, както завършва и Турандот. Народа, който е зомбиран, който няма право на глас, който не може да изкрещи, който ходи в едни прави отсечки там, където го изпратят, получава своето просветление накрая, своето освобождение и то именно чрез тази любов, която се посвещава от силната Лю, която посвещава това, на замръзналата принцеса и на този калав, който иска да покори света. На премиерата на Турандот на 26 април 1926 година, посредата на последното действие, музиката неочаквано замлъква. Маестро Артуро Тосканини остави диригентската палка, обръща се към публиката и казва: на това място смъртта изтръгна перото от ръката на композитора. В този случай смъртта се оказа по-силна от изкуството. В залата се възцарява тишина. Едва след няколко минути изригват аплодисменти, придружени с възгласи: слава! Да живей Пучини! Последната опера на Пучини смело може да се нарече антиверистка. Появата й сякаш е закономерна за цялостното развитие на музиката до този момент. Музиката на човечеството преживяло вече Първата световна война, революционните настроения и катаклизми в Европа. В този исторически контекст, в своето прощално произведение, на раздяла с живота, Пучини прославя победата на светлината, на целите на мрака.